Това ден продължава. Любен Иванов от Продължаваме промяната Демократична България пред камерата ни в кулоарите на парламента. Здравейте, господин Иванов. Здравейте. Ще ви помоля да коментирате думите на Борисов от тази сутрин. Ако Денков и Габриел не се разберат, няма ротация. На къде отиват нещата според вас, господин Иванов? Очакват ли ни все по-осезаемо едни предсрочни парламентарни избори заради поста външен министър, заради който на практика вие се сблъсквате с ГЕРБ? Денков и Габриел работеха добре като в настоящото правителство и смятам, че ще постигнат съгласие относно осъществяването на ротацията. Лично мое мнение е, че да се съвместяват постовете министър-председател и министър на външните работи е тежко и не отговаря на концепцията за развитието на външните отношения на България. Компромис, очевидно, обаче, за да се случи това, трябва да се направи. Готови ли сте ви от Продължаваме промяната Демократична България да направите компромис? Считам, че в разговорите, които предстоят за осъществяване на ротацията, ще се постигне компромис и политическите сили ще се разберат. Тоест, за вас хипотезата предсрочни избори, прощавайте, по-малко вероятно, отколкото ротацията. Да, смятам, че по-малко вероятно е да се достигнат до предсрочни избори. До избори. Добре. И още една тема, която просто изниква в движение. Ние сме с живо предаване, няма как да пропуснем тези теми. От сутринта в началото на пленарното заседание стана ясно, че БСП ще иска да изслушат не само Бойко Борисов като председател на външната комисия към парламента, но и премиера, вице-премиера, външния министър по темата с бежанците, които са дошли вчера с самолет от Австрия. Кажете ми, вие знаете ли колко точно е техният брой? 18 или 30? 18 бежанци са пристигнали в България. Това е във връзка с изпълнението на Дъблинския регламент от България. Не е нещо, което е извънредно, но в изпълнение на дъблинските ангажименти. Тоест, вие знаете, че са точно 18. Откъде идват тогава 18. Всички тези въпроси? Откъде идват за това? Дали са 18 или са 30? Откъде идва объркването, ако е объркване? Ами, аз не мога да кажа откъде идва това объркване. Но сте категорични, че информацията е за 18 бежанци. Информацията е за 18 бежанци. Има ли общо връщането на тези бежанци с нещо извън Дъблинското споразумение, което правителството е подписало, за да влезем в Шенген? Не, няма нищо общо във връзка с... Онова споразумение, за което опозицията ви критикува през ден общо взето и казва, че ще ни залеят бежанци от Австрия. Не, това е в изпълнение на ангажиментите на България по Дъблинското споразумение. Няма нищо общо с споразумение във връзка с допълнително споразумение във връзка с приемането ни в Шенген. Добре. И още нещо преди да приключим разговора с вас, защото това предстои. Ще разглеждате ветото на президента в правна комисия. Вие сте юрист. Знаете, Румен Радев наложи вето върху текстовете в Наказателно-процесуалния кодекс. Ветото на практика получи подкрепа от правосъдния министър, който обяви, че още в началото на годината е предложил альтернативи на приетите от депутатите текстове. Как ще действате в залата, освен първосигналната ви реакция за това, че ветото е политическо? Има ли все пак според вас юридически резон? Пак припомням позицията на правосъдния министър. Неочаквано. Смятам, че ветото на президента е немотивирано и тези негови основания няма да бъдат подкрепени на залата на Народното събрание. Смятам, че при приемането на текстовете се направи достатъчно широка дискусия и политическите сили достигнаха до изводите, че тези текстове са правилни. Има и съответните правни аргументи за това. Защо смятате, че президента няма мотиви, няма мотивировка юридическа, няма резонни мотиви? Смятам, че това, което излага като мотиви за ветото в няколкото текста, които всъщност той налага вето,
не са подкрепени от законовите текстове и в НПК и непротивопоставени. И те са съвсем законосъобразни. Добре. За да помогна и на вас, и на нашите зрители да се ориентират в ситуацията, президентът наложи вето върху възстановяването на правомощията на пленума на Висшия съдебен съвет и на главния прокурор. Къде вие виждате липса на мотиви от страна на президента? Защо смятате, че няма проблем с тези текстове, които депутатите са гласували? И ви питам по този начин, защото и конституционалисти коментираха, че има известен проблем. Смятам, че приемането на тази разпоредба бе необходима с оглед функционирането на Висшия съдебен съвет и приемането на бюджета на съдебната система. И в тази насока, докато се приемат законовите текстове, които да регламентират функционирането на новите съвети, съдийския и прокурорския, е необходимо да има такъв текст. Добре. Благодаря ви, господин Иванов, за това включване. Тепърво ще видим какво ще реши правната комисия по темата. Надявам се картината да изглежда по-ясна и за вас, уважаеми зрители, от репортажите, които ще ви излучим тогава. Сега, поглеждаме към